15 милиона лева от планираните средства в централния бюджет ще бъдат предоставени на Българска академия на науките след първото заседание на Министерски съвет на 1 януари. Това съобщи образователния министр Кресмир Вълчев след среща на премиера Бойко Борисов, финансовият министр Вирослав Горамов, вицепремиерът Томислав Дончев и председателят на бюджетната комисия Менда Стоянова с председателя на Българска академия на науките, академик Юлиан Ревалски и учени. Парите ще бъдат отделени от планираните от Централния бюджет средства за научни изследвания. Вълчев заяви, че е помолил всички министри да предложат дейности, които да бъдат възложени на Българска академия на науките. Работи се и по механизъм за диференциран ръст на стипендиите на докторантите. Целта е увеличението да бъде обвързано с важни секторни задачи. Това, което постигнахме като споразумение с Българската академия на науките, конкретно днес е да. Бъдат предоставени допълнително 15 милиона лева по бюджета на Българската академия на науките от планираните средства в централния бюджет. Това ще стане след влизането в сила на закона за държавния бюджет за 2018 година, т.е. след 1 януаря, Най-вероятно на първото заседание на Министерския съвет. Тези средства ще бъдат разпределени между научните звена в академията, зависимост от оценка за научната дейност и резултатите, което ще даде увереност, че ще бъдат насочени към тези тези звена, които осъществяват интензивна научна дейност. Академик Юлиан Ревалски благодари на премиера Борисов, че е отделил време да се говори за проблемите на Българска академия на науките и заяви, че всяка бюджетна субсидия в това число и тази ще бъде разпределена на принципа на постигнати резултати и на оценка на научните институции. Ние заявихме нашата готовност да продължим и по-нататък нашата активна роля в проектната дейност и особено във връзка с това, което е гласувано за, като централизиране бюджет за следващата година, нашите екипи вече работят много активно върху това да предложат на Министерство на образованието и науката които са, научни програми, които са с високо обществена значимост, за да оправдаеме унази. Е, е, Онези очаквания, които има българското общество към учените от Българска академия на науките.